Така, понеже имаме нужда от медиатор и сме дошли в търговския дом, защото разбрахме, че тук може да открием медиатор. Интересно, къде е това? Са копирни услуги. Тук не виждам следи от медиация. Питваме се да съберем информация откъде може, евентуално. Други хора също търсят медиатор, очевидно. Но къде има медиатор? Как да постигне... Даже има опашка. Супер. Добре. Това беше.